Иси ли се такво? Добре, дилъчи. Заднио забива, няма заварка. Няма заварка и не става. Имаш заварка, само два кол, там че ще бутна. С вратата само колите две. Само леви. Айде, кенгурата! Отто бърна си, това! Айде Нема тука! се обърнам, че застане си по-към на врати, бе. Ей, назад! Слушай, я, ако се обраш я и припампа и да свърчи на задни гуми. На задни гуми излезе тук, дай долу газ. Ти на вратата се по... Подай газ, ти казах! Той че прескочи. Ще направо до задни гуми ще падне. Ма ти на какво караш до себе? На какво караш до себе? Ода ни газ, ти казах, бе! Оди газ отдолу, бе! Абе ще запиня, като се въдат леко гумите запиня! Да се помаше! Дай се там, бе! Аре, помпай! Дай си ли се, бе! Дай на врати! Като пушиш газа! Така стай като пушиш газа! Не трябва да се пуска. Пълна на газ! Пия! Ай пака! Не трябва ще вършаш, бе! Дай назад още! Назад! Върни! Още назад върни, 2 метра! Още назад върни, бе! Газ, пълна! Ама изи ли? И даде на булка, ама се качи!